Я надойдя до кора, се надойдя до кора. Я надойдя до кавала, след теб да викна запея песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи, за Чавдар страшен хайдутин, за Чавдар вехта войвода, сина на Петка страшника. Да чуят моми и момци по сборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Какви е деца раждала, ражда и сега българска майка юнашка. Какви е момци хранила, храни и днеска нашата земя хубава. А че мен дядо додея любовни песни да слушам, а сам за тегло да пея, за тегло дядо Сюрмашко и за своите си кахари, черни ядове, тъжно ми, дядо жално ми, ала засвири не бой се, аз нося сърце юнашко, глас имам меден за горски, тако ме никой не чуе, песента ще се пронесе по гори и по долища, горите ще я поемат, долища ще я повторят и тъгата ми ще мине, тъгата дядо от сърце пък, който иска да тегли, тежко му нима ще кажа, юнака тегло не търпи, ала съм думал и думам, блазе му, който умее за чест и воля да мъсти, добро му добро да прави, лошия с ножа по глава, пък ще си викна песента. Кой не знае Чавдар войвода, кой не е слушал за него, чорбаджи али изедник или турските сердари, овчарли по планината или пък клети сюрма си водил бе Чавдар дружина, тъкмо до 20 години. Страшен беше хайдутин за чорбаджи и турци, ала за клети сюрма си крило бе Чавдар войвода. За той му пее песента на Странджаба Ир гората, на Ирин Пирин тревата, меден им кавал приглаша от Цариграда до Сръбско и сясен ми глажа тварка, от Бяло море до Дунав по румелийски полета. Един бе Чавдар войвода, един на баща и майка, един на вярна дружина, мъничък майка остави, глупав от татка отдели, без сестра Чавдар, без братец, ни иде някой роднина, един сълвойка и зедник и 9 мина дружина. Хлапак 12 годишен, овчар го даде майка му, по чужди врата да ходи, на чуж хляб да се научи, но стоя Чавдар шо стоя, стоял ми ден до пладна и какво да ми спечели, голям армаган на майката с тежки думи отровни, що ме си майко продала на чуждо село Аргатин, овци и кози да паса, да ми се смеят хората и да ми думат в очите, да имам баща войвода на толкова змина дружина, прикази да е наплашил да владей стара планина, аз привуча да седя при то сюрмашки и седник, копилето му да бавя, час по час да ме нахоква, че съм се и аз увълчил, че човек няма да стана, ще дъгния в тъмница и ще ми капнат месата на карабаир на кола. Проклет бил човек, войка ми, проклет е майко, казвам ти, неща при него да седя, копилето му да бавя и крастите да му завръщам, яли ги с фраки и псета. При татка искам да ида, при татка в стара планина, татко ми да ме научи на къвто иска занаят. Майка жамаре камък и бала на зуца, даде си в очи Чавдара възучи, черми големи глаби му вълмаката мина ветретата паче, Чавдар я пахо изплена и съм син тули на момчия. Май да взимаш потита, качи му мариш, обачеш бъде са тарта фаналик, сигнале ли убимите, ти си май остала сироп, е блада и ошемдара. Майка Чавдаре в очи до чермик целуна, без гъчната му потуна, за те да пачи Чавдаре, за те да те хулда, в писане още шарен, оке ми сър, всекъл век мече, как мече баща мариче. Гъла се рових от улашкаша към майкът порсане, да иди си постапе си хайдутин, като ще сканеш, тако тот сощи до худа, за тебе си кора припа, ново ми се и вихъл към чва съм те си губа цилите. Поче килет ми ми губа, види че има хубаво да те юмачи, не ме ще не отговори, духни ви до си и сочерели, хайдупа напълни, побара на лобохтони, чисти ръци за лъхшове, дологът не пролога, ръхайваш като смърщеше и не си почвентарен, ми скочве гола майка. Ще идеш упра при мен мамата.